Yıllar boyunca buraya toplaşırız. Değil sadece yıllar boyunca. Asırlar boyunca buraya bizler, insanlar geliyoruz, toplaşıyoruz burada. Tek bir nedenle. Kalpler ayrı bedenlerde de olsa burada kalpler birleşiyor. Burada ruhlar birleşiyor. Уважаеми гости на това мило мероприятие, добре дошли. Първо ми позволете да ви поднеса поздравите на един специален човек. А от наша гледна точка, от гледна точка на Движението за права и свободи, най-специалният, основателят и идеологът на нашата партия. Поздравите на доктор Ахмед Доган. Преди мен колегите споделиха, че тази година сме повече от предишни години. И помежду нас си коментирахме, аджеба защо е така. Допуснахме, че е заради времето. Но не метеорологичното, климатичното време, а за политическото време, което преди мен моите колеги тук очертаха като рамка. Времето, кризисното време, политическо време в България, което дава основа на това да наречем, че официалният език в България е езикът на омразата. Породен от тази политическа криза. И за това ние сме тук повече тази година. Ние усещаме и виждаме кризата. Политическата криза. Ние усещаме, виждаме и разбираме и омразата. Омразата, която е в основата на политиката на последното мнозинство, на последната власт. И от тук, от тази поляна, от Демир Бабатеке, където се обединяват и сърцата и душите ни, за да ни дадат онази енергия да се борим за свободата, за правата и свободите, за достоинството, за демокрацията в нашата родина, ние от тук, от тази поляна, им заявяваме: нашата любов е по-силна от вашата омраза и нищо не може да ни победи. Вашата омраза не може да победи нашата любов. Нещото, което ние доказахме и преди 27 години. Дори една тоталитарна машина и власт, която тръгна от западните Родопи 70-те години, мина през средните Родопи, през източните Родопи, дойде и в Телеормана и Добруджата, получи като резултат онази свобода, която ние носим в душите си, онази свобода, която нас обедини преди 27 години, онази свобода, която ни даде онази смелост, чрез нашата любов към нашето достоинство, с онази любов към нашата родина, ние да се обединим и да донесем демокрацията в България. Двадесет и 27 години отстояваме тази демокрация, защото имаме онова обединение от преди 27 години и това обединение се нарича Движение за права и свободи. Двадесет и 27 години успяваме, но имаме и своите пропуски и грешки. Ние и тях трябва да ги отчитаме днес на тази поляна.
Ако в някой от моментите сме имали пропуски, грешки, yani sabır diyoruz ama sabırın sonsuz sabır da yok diyoruz, değil mi? Ако допускаме някои грешки, вие сте абсолютно прави да ни коригирате и ние сме длъжни да отчетем онези сигнали, които вие на нас не ги давате. Ако не ги отчетем, няма да сме заедно. Щом сме заедно, значи сме отчели нашите грешки. Но онези временни явления, хора, които заради лични амбиции и мераци са минали през ДПС и си мислят и се възползват от някои моментни пропуски на ДПС и се заявяват като политически идеолози, на тях от тук ние смело можем да им кажем: това ваше временно явление няма как да има продължение, защото се основава единствено и само на дребни наши пропуски, които са отчетени. Вие нямате кауза, вие нямате идеология, вие нямате онова нужно нещо, което да го последват хората, онова, което може да обединява хората. А ДПС 27 години отстоява нашите права и свободи, защото е създадена именно с онези елементи, които ние днес ги наричаме свобода, единство, заедност в нашата родина. Онова, което е нашата кауза, и тази кауза е ДПС. Затова ДПС ще превъде, а тези временни явления ще отминат в небитието. Уважаеми скъпи брати и сестри, благодарим ви за онези правилни и точни знаци, които вие ги давате, за да се коригираме. Но днес, виждайки в каква криза е властта, знаейки в каква криза е страната, ние от тук трябва да заявим, че тази криза час по-скоро трябва да бъде преодоляна. Нашата родина има нужда от стабилност, нашата родина има нужда от сигурност. И за постигането на тази така необходима стабилност, ако трябва час по-скоро можем да отидем на избори, ние сме готови за избори, ние сме готови да участваме в следващата власт, за да има стабилност и просперитет в нашата родина. И накрая, ако ми позволите, все пак няколко думи за това, което се случи преди 27 години. Тази свобода, която днес имаме, ние постигнахме благодарение на нашата воля за свобоda, нашата борba за свобоda. O yüzden hak ve özgürlükler davasında hayatını veren bizim şeyhlerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin. Bizim gazilerimize Allah uzun ömür versin, sağlık versin. Sizleri severim. Sağ olun, var olun. Уважаеми господин председател, позволете ми да ви поканя да останете на сцената, за да получите един малък, но